За упокойна молитва отслужи отец Асен пред паметната плоча на Трифон Иванов. Днес се навършват 7 години от кончената на Трифон Иванов. Железният защитник си отиде от този свят преждевременно на 13 февруари 2016 година, малко след като бе навършил 50 години. Пред паметната плоча на почетния гражданин на Велико Търново на централния вход на стадион Ивайло бе подреден и траурен кът, пред който всеки желаещ можеше да положи цвете, да запали свещичка или просто да помълчи и се преклони в знак на почет към един велик българин. Уважаеми приятели, събрали сме се тук да почетем паметта на един велик българин, на нашия общ приятел Трифон Иванов, чиято славна футболна кариера тръгна от този стадион, стадион Ивайло. По стечение на обстоятелствата или по Божия промисъл, не знам, но неговия земен път също до последния момент беше тук, на стадион Ивайло. Последния му работен ден беше тук, тук си тръгна и на другия ден се случи трагичното. Така че благодаря на всички, които сте тук, благодаря на отец Асен за това, че се отзова да отслужи тази заупокойна молитва. Благослови Бог наш всегда, Диди Христо, и повеки веко. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и веков. Аминь.